свинете. Скъпа, просто не си помисля. В България ще я вземеш по-ефтино. Те карат всеки ден. Да, къде? Ще ти кажа гризача. Ще ти кажа гризача. Държа колайда всеки ден кара риба. Смола. От Гърция. Гръцка кола. Като в България. Как бе 5-10 лева? Някакво 8-9 лева. Ето и черва, има и драгови, гледай. Снимай тук. Айде. Айде, какви свински предавки. Ай, това е всеки. Поди. 11 евро. Лимоня. Иска лимоня, си купи детето. Това ли беше? Това беше. Ма нали имаше и от Да, бе, другата от другия страна? край влиза. Виж сега пътя къде е. От тук минахме. Път е там вляво за България. Помниш ли? И се забравя. Тук да. Колбаси. Бяхме състояние обаче. Да. Има много. Ама тук е животински, само животински, нямат зеленчуци. Сети ли си? О, не, Не бе, животинско, само меса и такова. Оттатък има зеленчуци. само има едно към едно. Орищо. 12,80. Айде, свърши вече. Това ти е. Друга дестинация нямаш интерес.